най-новата версия на GPS машиниците за ловни кучета Hunter DTR 25000 Pro вече е на българския пазар с нова подобрена антена, гарантираща по-голям обхват и с революционно полимерно покритие, което гарантира висока здравина и износоустойчивост на антената. Отдясно на вашите екрани за съпоставка може да видите антената на старата версия. Разликите са видими. По-здрава и най-вече по-функционална антена. Новите машиници ексклузивно може да откриете на нашия сайт pushka.bg.